С този пример ще покажа как чрез Visual Basic 6.0 много просто могат да се задействат звукови съобщения от вашите програми само с два реда и то при това портейбъл, без да се налага да правите инсталационни пакети. Ето го примерчето, което съм подготвил. Има само едно бутонче, като го натисна това бутонче, трябва да просвири ето този файл сигнал, който се намира вътре в папка. Ето го примера. Имате имейл. Най-прост начин за звукови съобщения. Сега да видим сорса какво представлява. Сорса е елементарен. Нарочно съм отделил нещата в модула и във формичката. Във формичката има само едно единствено бутонче, при което пише при натискане на бутона съобщение. Ето я публичната функция, която съм е създал в модулчето, което да се прикача към други проекти. Имаме името на функцията Play звук и пътя до звуковия файл, който искаме да просвирим. Тоест, подаваме на функцията Play звук пътя до звуковия файл. Останалото върши модулчето, където съм декларирал API функцията за изпращане на команди към библиотеката на Windows winmm.dl и съм създал тази проста функция за плейване на звук. На тази проста функция подаваме параметъра звуков файл, т.е. пътя до звуковия файл, след което получения път го заграждаме в кавички отпред и отзад, защото така го изисква функцията MCI Send String. След това задействам функцията MCI Send String, която отваря, ето го, команда за отваряне на този звуков файл и команда за плейване на този звуков файл. Това е всичко. Работи просто, елементарно и надежно и най-важното, може да се прикача към всички проекти да възпроизвежда разни съобщения, без да се налагат те след това да се правят като инсталационни пакети. Работи само единствено с библиотеката на Windows. Край на записа.